Здравейте на всички, аз съм Мистоган и за моя жалост бях предизвикан от Мишси. Трябва да се залеят с 100 легенд тук и аз мисля, че това не е много добра идея, защото навънка тук гаден вятър. Но всичко се прави за благотворителност. В линка долу в дескрипшена ще посна скриншот как съм донейтнал, да не кажете, че не съм донейтнал. Така, сега ще предизвикам 3 човека. Първият, разбира се, Eat My Sword, Вин. Той даже живее малко по-натам, ама вие това не мога да видите. Значи първият е Вин, втория е Прас от Афака TV и третия е Wishipper. Добре. Донейтнете, всичко това се прави за благотворителност. Оператора да не се сме. О, майко!